чува, аз съм това там е Нур. Днеска ще играем Minecraft Location. Втори епизод на Бонната зала. Ще се бием. Както да, ще бием тук. Аз съм да закрия. 3, 2, 1. Аааа! Сега си мисли, сега си мисли. Побягаш, сега се гледаш. Побягаш. Дайте с на мен би бъда. Не. Айде, ела. Това да видиш какво печели. Да, аз взимам напуските. Аз взимам за второ. Те даже са изхабени на напуските. Рано ще си я взема. Знам, че ма тя и не изпече му пире. Хванете ме. Ето ги нещата ми. Които не скрих. Перфект. Много блестя, нали? Аз скрих това. Хабеди. Чакай сега да си ги облека. Не, това ще подължа. Ей, Чакай, защото не заради да си вземам места. добре. Защо не се? Чакай. Лагвам повече колко ми те. Чакай. Могли да се го да се едно напред. Не снимай да много, да. Не снимай. Да, забравих да кажа и сега ние тук не снимат. Ето да игра, къде влизаме, преди да не решим време. Всичко е, аз съм ден. Бре, аз съм мъжа тук. Аз съм мъжа. 3, 2, 1, започваме. Так, ди! Този път съм с Iron Man. Айрон? Който печели игра. Аз ще взема малко пиле и после ще ги дам. Не взема много. Пиле не се добре. Да виждам си взях нюпски с чакки. Що? Защо диаманта ни? Добре, тези неща ги вземи. Сега съм аз. Идем да те бия. Чакай! 3, 2, 1. Който печели! Печеля! Да. Този път диаманти. Чакай, аз печеля вече играта. Това беше от мен, хора. Благодаря, че го гледахте. И чао. Беше много тъжно. Не, честно, лъгваше ми. Добре, и чао.